Здравейте хора, днеска това е втора част, дето е на фикситата на Майнкрафт. Вече отваряме втора част, почва сега. И да започваме. Така. Падна ми се прасет 3 пъти. Ендърмена от 3 пъти. Гледам. Ай, сега това е от... Дано ми спадне диамантената кирка. Диамантена кирка излиза... Това е глава. Не. О, хора, мислех, че е глава. Хора, не гледайте това куче е тръмжи. Ай, библиотека. Ядка е. Ай. Да ми спадне. Ано ми спадне повторно. Компаса. Компаса искам. Много искам. И глава е. Почва. Алекс! Видяхте ли как падна? Айде, Алекс. Вижте косичката. Много е яка. Сигурно е пораснала. Сигурно е по-голяма от мен. Аз съм на 7 години. Аз представям си името. И Стив е пораснал. Добре. И пакетчета. Така офланца. Тайни на Майнкрафт. Много са яки. Тъжното е, че на Велик ден ги спират. Не знам какво спират. Промоцията ли? Не се знае. Това се залепило за мен. И да видим тук. Но ми спадне дракона. Дракона. Джумая. Дракон. Скелет. Скелета ми спадна. Хора, тая игра Майнкрафт, между другото се научих как да лета с елитъра. И това е много яко. Скелета пак за сега. Падна повторно. Извинете. И сега пак отварям. Да мога да ми спадне нещо хубаво. Свиничка. Свинята отива там. При другите. Защото свиничките са приятелчета. Пепа Пик. Свинята. Или Попо. Ендърмена от Енда. И двете се почват с Хора. Крипъра. Ето се заривява. Вижте. Дано само тази нож да не е под леглото ми и да гръмне. Както Сошлара гърми. Изказах се за Сошлара. Да се спомням с него. Падна ми се скелетков. Дано да е скелета и... Да, познах! Хора, как познах! Беше с гръб. Може... 100%. 100% е това. Ей, познах! Мислех, че подземието... подземието. Его.
Те само и ние същи се падат. Да, мога да ги давам на децата. Не ги пипай, бе. Куче. Това куче навсякъде пикае. Пикситата са много яки на Майнкрафт. Алекс ми спадна, дете много хубава. Спираш ли го? И хора, това видео е малко дълго ще бъде. Затова на първа част спрях за малко, защото за да мога да се наям. И второ, защото да мога да таковам. Защото трябва да ходя до един магазин и той започва в 7 часа. Затваря. Сега колко часа е, мамо? 6:15. И сега е 6:15. Като дойде 7, трябва да съм по-бърз, хора. Не ги слушайте тези звуци, не ги слушайте. Това си измучване на кучета. Нещо правим бавно. О, хора, просто да ги отваряме стикитата, че нямаме време. Сега е 6 часа. Стивско ми се падна. Нямам време! Има никакво. Много малко ми станах. Майка ми там пипа. Да ми се крипър. Крипърс. Бом се падна. Крипърс. Лайви букучета. Или да ги набра. Хора, съвсем малко ни остава, докато приключим това видео. Ако ви е харесало, абонирайте се за канала. Това всеки го знае. Всеки, да. Букучета. Кога ще тръгваме, мамо? Като си завършиш видеото. Като стане 7, имам ли време? Да. Добре. Защото ме страх да не закъснея. Какво ми се падна? Слагай тука. Те само и ние също ще се падат. Хора, това е много хубаво да ми се паде едно и също, защото като ми се паде едно и също, мога да ги давам на децата. Защото те постоянно ми искат фиксита на Майнкрафт. Защото те играят също Майнкрафт. Една Майя от нашия клас иска всичко на Майнкрафт. И остава последното. Да дам нещо скъпо. Сега съм събирал само стъпите. Още една свиня. Какво е? Алекс. Валя, стига, бе, човек! Много тъпи неща ми се паднаха. Само едно рядко нещо ми се падна. Именно сърцето. Това беше за сега. Чао. Направо нямам ми си идея. Защо толкова... Поне 2 сърца да бяха му се паднали. Да, толкова тъпи неща ми се паднаха. Даже лалето е най-слабо ми се падна. Най-слабото.
Айде, чао хора! Дано ми пожелайте успех и да следващия път да ми се падне хубаво нещо. Защото не искам да ми се падне диамантената кирка и меча. Защото това ми остава. Искам и Ендермен, ама аз го имам. Значи трябва ми хора 10 Ендермена. Аз сега колко имам? 1, 2, 3, 4, 5. Значи 5 плюс 5 колко прави? 10. Така че още 5 ми трябва, за да станат 10. И сега чао! До нови срещи!